вече съм по-добре, не се притеснявам за работата, докараха ни горива. О, много се радвам, вече ще мога да зареждам там. Зино, вие до сега не сте имали работа, от сега ли ще имате? О, не, билборда работи, направиха го в началото на лятото. Да. Зино, те докато нямаше горива не го гледаха, да сега ще го гледат. Не е вярно, откакто го направиха, работата се вдигна тройно. Зино, и аз съм работила там и знам, че от Румянцево и Панега зареждат по 5 лева. Не е вярно, имала съм зареждания за по 3500. Кога? Това не е възможно. Лятото преди да ни свършат горивата си имахме много работа. О, Зино, с теб човек не може да спори. Ей, дайте да сменим темата. Да, по-добре ще вече ще покараме. О, по-добре да се разбереме къде ще прекараме нова година, нали? За това сме се събрали.